Здравейте, маляци! Продължаваме с нашата кариера на Most Wanted с нашия Lexus, където спряхме вчера. Днеска... О! Маликото горкото не може да тръгне, то са зад. Опци... Ауди... Снася наскомато и нещо. На една страна. Стигаме се до нашия сейф хаус. Е! Право на една и една страна слиза лексусчето. Тъй... Тук има къса цена, май. So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do. You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked Racer. Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later. Тай... Правилно ли казаха, карай, защото нямаш време. Ничем е много работа и... Добре... Соник. Първия босс. Хайде да си минаваме състезанията. Първото ни състезание е Карасиот. Жах колко и дълго. Ще ви как се представим с нашото лексусче. Нашето лексусче много добре се представя. Никога не ги изпълните с трики пътища, защото тук има и нещо шибани в копчета. Наско, с първото лексо ще ги изядаш, човек. То Сонито Динго вкара. Не бе, нали ти викам, тук нали първата кола вчера и ликата вика да взема Lexus. Братле, аз ги изкъртя. Не бе, трябваше Lexus. И аз знам, трябваше да взема Fiat-чето. Но викам, ай, слушам и ликата. Но трудно да има. Да бе, то... Ех, че е отдрав. Ти де бронята за смяна. Как си го направил на минула, и аз му сменям скоро. То май с другия профил беше минула, тук май автоматик. Ма пак си ги сменям. То по-хубав автоматик. Минувал е по-лесно. Аз трябва да си взема вулана от Панайот най-сетния ми. Шля. Още ли съм го взел? Ето, минаваме с първото рале. С лексусчето вземаме 1500, майко. 1500. Мали ли? Не, не, няма караме до там още.
Направо Safe House. Blacklist. Минаваме първия пост. Ищите тук него малко лексушчето. Минаваме ги и 3 часа стезания ще минем днеска. Взмах се зако. Че той е опнат, бе. Mm-hmm. Е от бошия герой. Майка, тук даже не можа да тръгнете хората. Ни вчера до към 12 игра. Аз към чакайте момчета отида да се допуша на цигара. Аз се забравих, то остана 1 часа. Мартин ми пиши. Да бе, аз вас... Аз бях легнал от телефона да гледам какво правите. Баси лексуса, мооооо. А че сата, ой. Гледай го, братле. Напета на 5000 оборота и не мърда. Ни нагоре или надолу. Бас си убитото лексо. Щяш каза, като го постигна малко. То още стокова кола. Да бе. Нищо ли съм му смиря? Но трубуко ни не сложа. Нищо не съм му сложа. Дай ти кам, купя го и стокова кола въобще. Ей, ще макара втора да свала да го наеми тук по урлата. Вей, вей, вей. Минава полицай, молицай, никой не му има спре. Не, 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 не. Няма да подносиш. Даже нитро няма, ей. То не ви трябва да бисме трябва. Ляй песня, няма да видим. Кому си вземе тук от къщичката? И нали вече като взлях туалетната и към и аз забрах, че трябва да таковам. Само гледам Мартин ми писа. Пращам ви там, седи онлайн и аз накрая изгасих лигата и лег. Парц. Ими много в бодикет. Бълди 2 и бълди 1. Бълди 1. Майко то 5000, аз имам 6000. Вей, вей, аз няма си купа нещо да е от перформанса. Кажи ми, че имаш турбо. Няма турбо. Нитро. И нитро няма. Нитро няма. Ма само двигател да си купа. Пари. Взимай двигател. Дай, остана с 500 парички. Тъй... Пейнта, нали 500 парички? 1000 майко! Какъв този пейнт? 1000 парички. Купехме си нов двигател и сега продължаем. Но то същата работа. Ай, по-бързо не е лошо сега. Рейс Еванс. Камено състезание 8900 и... Лексус, също Лексус, е книго и Лексус, колко по-як от моя. А, и друго нещо вече. Право му старва втората. Двигател ли? Да. Право му старва така. Втората. Майко, майко.
Ах, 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 ах. Вей, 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 вей. Вей, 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 вей. Ко стана? Знаеш колко резко ме избутаха? А, да, да, сега ще загуба, нали? Баш си кефа. Коли го настигна този? Маше го настигна. Да, настигна. Буфук. Аз имам ли рестарт? Имам. Как на финала ме избутаха? Сега ще я покажа. Ох, някой тук отвя кошчето. Светя го. Да, хората ми карат, не сани, аз тук с първото лексище. Ай, пак се бута. Вижу, вижу го, бе. Ай, тос. Ей, са. Тяхната кожица. Вижу, покажа сега с лексището. Бягай са, бе, съм, бе. Вижу. Аре, бе, Митсубиши из клип. Виж го, и то събута. Ей, тук те преди малко какво лопнато му обърнаха. Их то няма шестото и бе. Сега забелязах. Ба, си Лексуса, дупета. Като взимеш частите. Това до пет. Дай, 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 ах, да. Дай му. Четвъртата, дай. Ох! Пак тук тъй, кой ти става на тази кличка, бах ти тъпото задно човек. Кво са задно? Не трябва повече. Освен една хубава кладетка, но така как ще ме се отключи. Ех, аз мисля, че завърши. Майко. О, мой превратът. О, тук няма само ви да заблъскаш. Край. Състезанието за мен приключи. Знаеш какво може да заблъснах? Не, аз не мога да гледам ретлей със защита към логика. Аз пак мога на стени. Дайте ми метри. Стига е, пак лют начало е. Стига е. Ай пак рестарт. Това хора, след това състезание ще свърши, тогава няма го предала. Аааа! Много. Трай хард. Абе, не има само от четвърта до пета само. Той му и не има нито. След той тромал. И преди той пак тромал. Четвърта до пета е пълни хубаво, ама. Отвях го направо. Айде, пак на нашия мощен завой се пуска.
На 63, да, дай малко прикасвач. А тъй. Сега да е пусна на свободна количка, тъй да си пътува за мичка. Към финиша. А? Към финиша. Като стигнеш ще го направя. Или аз ще изпроваря. Вей, вей. Не мога да, не мога да сварна да хакам, да хакам шифта нагоре. И че не можах да видя колко, колко секунди се направях от доколкото. Аааа, аз да завоя не се блъснах отстрани в мантинелата се блъснах. Пети пет. Къде са пи? Управих за. Айде пак тук те. Аааа! Не можах да оцелам той. Бай, бай. И взехме 1500 парички. Чуваме до сейф хаоса. И... Пиши от този епизод, хора. Харесва, че абонирайте се и до следващия път.